Общинският съветник от ППДБ в Общински съвет Дупница Николай Табаков входира докладна записка до Общински съвет с искане за оставката на председателя на местния парламент Костадин Костадинов. Основните мотиви са свързани с кризата ВиК Дупница. Действията и бездействията на председателя на Общински съвет около тази трагедия с ВиК, която се случва от години насам. Той е председател вече втори мандат. През неговото председателство се случиха доста негативни неща на ВиК Дупница и ние като общество, като общност, не бяхме уведомени за всички тези неща, които са ставали във ВиК-то. Разбираме в последствие, години след като са станали определени действия. За да не съм го особен, ще кажа примерно, че през 2020 община Дупница, ВиК и община Дупница, губиме обособената територия. В същата година губиме контрол върху ВиК инфраструктурата. Това довежда автоматически до лишаване на статут на ВиК Дупница като ВиК оператор. Това има фатални последици. Аз не чух председателя, принципал е Общинска вета, председателя като най-висш стоящ орган, да каже: уважаеми съграждани, уважаеми общински съветници, загубихме обособена територия, загубихме контрол върху инфраструктурата. Следват негативи за нас като общество, за ВиК като общинска фирма. Как да действаме? Аз лично не чух от него това нещо. Чак 3 години след това, след мои действия, аз пръв казах, че ВиК не е ВиК оператор. Това е край на 2022. 3 години са минали без обществото и общински съветници, съм сигурен, в предния мандат, че не са знаели сега дали някой ги е държал в неведение, някой е пазил информацията или не я е оповестявал. Това не мога да кажа. И заради всичките тези и големите загуби, които понася ВиК, ВиК след един месец, може би месец и половина, едва ли ще има. И на края на тази драма, на тази трагедия с ВиК, която се случва, някой в Дупница трябва да понесе отговорност. И моята инициатива сега за тази оставка, която искам, е председателят като най-висше стоящ в Общинския съвет, който е принципал, който е собственик на ВиК Дупница, да поеме тази отговорност за своите действия и бездействия. През тази седмица предстоят разговори с различните групи в Общински съвет, обясни Николай Табаков. Всеки искам да се срещна в Общински съвет, който иска да се срещне с мене, ще представя моите искания, моите виждания и ще търся подкрепа. Дали ще съберат, това ще разберем на следващата сесия най-вероятно.